Zeg Bobrit, wiesz? Zeg Bobrit, wiesz? Zeg Bobrit, Сако! Ти е такова дапа джинско. Ти за заслона, знаеш как ще върчи? Знаете ли дапа какво е? Криз. Еми предишното, това дето... Да, дап, но така организация. Държавена автомобилна... Държавена, държавена. Държавен автомобилен, не знам си какво. Държавена? Дай! Сега скочи, ела при нас, а тука мини бай. Ти кликчета, Как ми се е, Димек, там да ни се качва. Я го снимай, снимай го. Виж, тук отгоре. Да ни се качва. Дай салфетка. Я кажи за пликчето. Пикликче. Не, пликче. Кенгурата. Кенгурата, не кенгура. Петко, дай едно кръгче, бе. Само квадратчета дава. Айде, бе. И ром. Виж тук, знаеш как може да се лъзиш?